Уважаеми съграждани, всички ние сме различни като индивидуалности. Всеки от нас има свои лични грижи и радости, но има едно нещо, което ни обединява. Това е любовта ни към нашия плевен, нашата община, в които живеем, работим или учим. Обединява ни гордостта, която основателно изпитваме заради нашето славно историческо минало, заради изграденото с труда на поколение плевенчани, заради таланта на стотици наши съграждани, прославили по света не само Плевен, но и България. Гордеем се и с постиженията на нашите деца и внуци, които и днес носят награди от световни олимпиади, конкурси и състезания. Гордеем се с нашето гостоприемство от близкото минало, чиято слава още се носи по света. Гордеем се с архитектурата на съвременен Плевен, за съжаление, пак от близкото минало, с творческия потенциал на нашите интелектуалци, които обаче днес са принудени да участват в подписки на неосъществени плевенски управници. Гордеем се и с отминалата спортна слава на Плевен. През последните няколко години обаче гордостта ни все повече се топи. На нейно място все повече се настанява тревогата от безперспективността на утрешния ден. Мъката по заминалите да си търсят късмета наши деца и близки в други български градове или в чужбина. Забравяме, че сме горди плевенчани, когато чиновници в общината, чието заплати плащаме, ни се мръщят насреща и ни разтакават с месеци. Когато газим в боклуци, когато се лутаме в тъмното по разбитите улици в крайните квартали, когато ни залъгват с измислени награди, дипломи и рейтинги за местни управници, когато те си правят екзотични екскурзии на наш гръб, когато ни баламосват с градинки и люлки, а в същото време няма достатъчно места за децата ни в детските ясли и градини. Няма достатъчно актуални училища за тинейджърите. Няма достойно платени работни места за образованите и младите хора. Скъпи съграждани, искаме ли през следващите 4 години гордостта ни на плевенчани да се върне? Искаме ли усмивките по лицата ни да се върнат? Искаме ли да живеем нормално и децата ни да са близо до нас? Нека и ние тогава направим нещо за себе си. Най-важното е да гласуваме на 28 октомври. И то да гласуваме за човека, който може да върне самочувствието ни на плевенчани, който може да ни извади от 8-годишното безвремие. Аз мога, защото зная как. Да успеем в Плевен.